уважаеми граждани, добре дошли на днешното открито редовно заседание на Общинския съвет. Секретар на днешното заседание ще бъде господин Шукоя Ахмед. Господин секретар, моля да форма. Председател, 17 съветника присъстват. Имаме форма, може да... Благодаря ви. Колеги, както чухте, присъстват 17 общински съветника, т.е. целият щатът е наличен и съответно нашите решения ще бъдат законосъобразни. Предлагам днешното заседание да прочете следния дневен ред. Първа точка за платени, втора точка текущи. Имате ли други предложения? Ако нямате, предлагам на гласуване. Моля, който е съгласен така предложения дневен ред, да гласува дига на ръка. Благодаря ви. Против? Въздържали се? Председател, 17 за, против, въздържали се няма. Благодаря ви. Колеги, с 17 гласа за, против и въздържали се няма, се приема така предложения дневен ред. Продължаваме с първа точка от дневния ред с докладна номер 610259, вносител е кмета на общината и Жежа Садис, относно отчет за състоянието на общинската собственост и резултати от нейното управление през 2020 година. Благодаря ви, уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници. Съгласно нормативната уредба, кметът на общината е длъжен ежегодно да представя отчет за състоянието на общинската собственост и резултатите от нейното управление. Именно във връзка с това представя настоящия отчет, където са отчетени всички действия, предприети от общинската администрация за стопанисването на общинската собственост, всички ремонти, всички направени под наем, пасища и други. Разбира се, конкретни въпроси по отделните пера ще ги отговоря. Благодаря ви, господин Пет. Колеги, докладът е разгледан от всички постоянни комисии за Общинския съвет. Ще помоля председателите на постоянните комисии да не запознаят със становищата. Първо, постоянната комисия по околна среда. Била се за докладът да бъде разгледан от Благодаря ви. Постоянната комисия по